Ще има версия TRK 702, която е изцяло шосейна. Двигателят на този мотор е разработен специално за него и е патентован за цял свят от фирмата производител. За момента от пускането на продажбите в Италия са реализирани 1000 бройки, което е абсолютен рекорд за нов мотор в Европа, като абсолютни продажби. При нас пристигат бройките следващата седмица. Моторът е наличен за тест драйв по всяко време. Оборудване с IDS система, TFT дисплей. Има безплатно приложение от Benelli, с което се апликира телефона и мотора се свързват. Двигателя е 699 кубика, 70 коня. В оборудването е включено гардовете на ръкопатките и централната стойка. В най-близко време очакваме висока слюда и куфарите да бъдат налични за мотора.